Здравейте, днес е 6 януари, аз съм квантови астронавт, а вие гледате научни новини. В днешната емисия ще ви разкажа за това, че след точно месец НАСА може би ще изстреля 4 астронавти към Луната и също така, защо те няма да кацнат, кога астронавти биха могли да кацнат на Луната, а във втората част на видеото ще ви представя докъде сме го докарали с термоядрения синтез към началото на 2026. Нека да започваме. 4 астронавти, които след месец може би ще бъдат изстреляни към Луната, са Рид, но интересно не Ричардс, Рид Уайзман, Джереми Хансън, Виктор Гловър и Кристина Кох. Те са 3 американци и един канадец, което е малко необичайно за мисля до Луната, и също така са 4. Новата капсула, с която ще излетят, се казва Орион и тя е малко по-широка от Аполо-капсулите, благодарение на което може да има 4 души екипаж. За съжаление, ракетата не е достатъчно мощна в този си формат. Ракетата на НАСА се нарича SLS и тя няма да може да достави астронавтите до повърхността на Луната. Те ще направят обиколка на Луната и ще се върнат до някъде подобно на мисията Аполо 8. Но за разлика от Аполо 8, те няма да влязат в орбита около Луната. Ракетата не е достатъчно мощна, те ще отлетят до Луната, ще я използват за по-лесен завой и ще се върнат обратно към Земята. Тази мисия ще продължи около 10 дни. Кога точно ще се осъществи тя, не е съвсем ясно. Най-ранната възможна дата всъщност е 5-6 февруари, след месец. Обаче не е сигурно, защото може да възникнат проблеми. Все още предстои да се направят генералните репетиции. Една ще бъде с астронавтите вътре в ракетата на стартовата площадка, всичко до изстрелването ще бъде отиграно, но без гориво. И една с гориво, с зареждане на резервоарите, обаче без астронавтите, от гледна точка за безопасност. Ако тези двете минат успешно, ракетата ще бъде изстреляна. Надяваме се това да стане в началото на февруари, но при всички случаи дори да се забави месец или два, а то толкова ще се забавя, защото Луната е нужно да е на правилното място по орбитата си, за да стане хватката. Тоест, ако не стане началото на февруари, ще началото на март, началото на април и така нататък. Но най-вероятно ще стане началото на февруари, защото ракетата е буквално на дни на това да бъде изкарана стартовата площадка. Всички предварителни тестове до момента са осъществени успешно и НАСА все още са в график след 30 дни да може да изстрелят хора към Луната за първи път от 72 години. Обаче няма да кацат на Луната. Причината да не кацат на Луната до някъде наподобява причините на Аполо 8 преди вече над половин век. И те са, че първо трябва да бъдат тествани системите. От една страна. От друга страна, към днешна дата НАСА няма спускаем апарат, с който да може да каца на Луната. Те имат капсула, с която да се завъртят около Луната и да се върнат. Тя има топлинен щит, за да не изгори в земната атмосфера. Тя има парашути, но тя няма спускаем апарат за Луната. Този спускаем апарат трябва да бъде построен в рамките на идните месеци до години и има 2 компании, които са по-сериозни претенденти за това да изградят такъв апарат на време. Първото от тях, разбира се, е SpaceX. SpaceX трябва да проведат доста изстрелвания през тази година, защото ще се наложи да презареждат космическия си кораб Starship в орбита. За да стане това, те трябва предварително да са изпратили горивото. За да изпратят предварително горивото, трябва да изстрелят предишни Starship, които да пренесат горивото. Това би отнело време и макар че SpaceX все още има шанс да са готови и да направят едно тестово кацане тази година, може би едвам, а пък до година вече да каснат с хора на Луната, те при всички случаи няма да са готови за след месец. За след месец някои хора твърдят, че SpaceX ще изстреля 12-ти полет на ракетата си Starship. Това е страхотна ракета и SpaceX действат колкото могат по-бързо. Обаче аз не мисля, че това ще се случи в рамките на следващите 30 дни. Дано да греша. Обаче, SpaceX все още не са изградили изцяло новата стартова площадка, от която ще се изстрелват новите Старшипи. Все още не са изградени изцяло системите, които доставят гориво до втората степен на ракета. Тя е един голям бустер, един голям ускорител и върху него стои кораба. Маркучите, които зареждат кораба с гориво, все още не са напълно инсталирани. Дори да бъдат инсталирани, SpaceX понякога заделят цял ден, за да ги пърджват, за да ги изчистват от бокуци, като пускат газ под налягане през тях. Те маркучите още не са инсталирани, пак камо ли да са изчистени, за да са сигурни, че са идеално чисти, пак камо ли да зареждат кораб. Това ще се случи скоро. SpaceX работят денонощно, с хиляди работници по въпрос, но надали ще се случи преди края на януари. Въпреки това очаквам да се случи началото на февруари, тъй че тези 2 мисии, мисията Artemis 2 без кацане, но с обикаляне на Луната и 12-та мисия на Starship най-вероятно ще са много близо една от друга. Друг сериозен претендент, който се класира за този времеви прозорец е Blue Origin, компанията на Джеф Безос,
която изгражда спускаем апарат за Луната, но първо ще го тества с умалена версия, която ще е само товарна. Това е малко необичайно. До сега никой не е правил апарати за кацане на Луната, които да имат по-малка товарна версия и по-голяма пилотирана версия. Това до сега не е правено. Обаче, все пак Blue Origin искат да спуснат на лунната повърхност, да прилунят някои апарати, включително и апарати на НАСА, за да тестват и после да изградят доста подобен, но по-голям спускаем апарат, който да изстрелват. Това ще се случва с тяхната нова ракета New Glenn. Ракетата New Glenn, макар че аз бях доста скептичен към нея, ни изненада много приятно през есента, когато от втория опит успя да се приземи върху кораба в океана. Това допреди този момент го правиха само SpaceX с техните Falcon 9 и с Falcon Heavy-та, но ето че Blue Origin го направиха, тъй че те може би ще ни изненадат отново. Тяхната мечта е да изпреварят SpaceX и някакси да вземат обществената поръчка, да вземат договора и да изпълнят те мисията, вместо да бъде дадена на SpaceX. Предстои да видим, но е хубаво да има конкуренция, защото конкуренцията сваля цените, скъсява сроковете. Това е много добре, че има конкуренция. Това е относно космическите новини. А сега към едни новини, които хората често коментират с насмешка, обаче аз ще съм доста сериозен, докато ги коментирам, и това е докъде сме го докарали с термоядрения синтез. В момента термоядрения синтез е една голяма хранилка, през която се източват много пари. Същите причини, поради които ние от повече от половин век не сме кацали на Луната, до някъде се мултиплицират при термоядрения синтез. А именно, че никой не е много стимулиран действително да го свърши, но всички са много стимулирани да кандидатстват за обществени поръчки за огромни суми, защото сега ще го направим. Сега другата седмица до 20 години ще го направим. Това е действителен проблем. Но термоядрения синтез, този добив на енергия от вода, най-общо казвам от водорода, от водата, по същия начин, по който слънцето свети, той е страхотен, екологичен и много ефективен начин за добиване на енергия, стига някой да го направи. За момента никой не го е направил. Имаме някои напредъци в тази област, но при всички случаи, докато се стигне до това, тези лампи да светят с енергия от термоядрен синтез, ще мине време. И оценките са различни. Някои хора казват 3 години, някои казват 5, някои се настояват на 30. Термоядрен синтез уж винаги бил на 30 години от нас, но различни неща са на 30 години от нас, докато преди преди половин век, когато приблизително това лавче се е появило, че винаги е на 30 години от нас, на 30 години от нас е било началото на строежа, например големия реактор в Южна Франция, ИТЕР. Началото на строежа ще да бъде след 30 години, после първата плазма ще да бъде след 30 години, т.е. когато най-сетне го включат, пак макар и да не заработи. След това очакваме, че първия комерциален, първия работещ хайц ли ще ги наричаме, защото те се сливат на атомни ядра. Първият работещ реактор, който ще включим ние и ще вържем лампите към него, той ще е след 30 години. Тук в момента всъщност сме горе-долу на това ниво. След 30 години би трябвало лампите да светят благодарение на термоядрен синтез. Докато преди 50 години, че след 30 години ще е първата копка от изграждането на първият такъв реактор. Тъй, че тук сме в много тежката moving the goalpost логическа заблуда, но също така имаме и известен напредък, има известни забавяния. National Ignition Facility в САЩ, тяхната основна лаборатория, в която разработват термоядрен синтез, са постигнали някои добри резултати през миналата година. Аз през миналата година мисля, че не съм качвал научни новини за термоядрен синтез, тъй че ето сега ги споделяме. Един много голям успех, който те са постигнали, е, че са вкарали 2 мегаджаула в система, която работи с лазери. Лазери рязко осветяват и нагнетяват малко количество гориво. Горивото в случая е водород. То се компресира заради много ярката светлина, която пренася импулс, също така повишава и температурата и концентрацията, разбира се, и протича термоядрен синтез. Този водород става на хелий. Страхотно, това отделя енергия. Но колко енергия отделя? Оказва се, че в този процес те са успяли да вкарат 2 мегаджаула и да извлекат 8 мегаджаула. Плюс-минус половин мегаджаул грешка, но приблизително 4 пъти повече енергия са извлекли от процеса, отколкото са вложили. Ще кажете, вау, това не е ли страхотно? 4 пъти повече енергия ние можем да вложим. Тук обаче възникват проблемите. Колко са 2 мегаджаула и колко са 8 мегаджаула? 2 мегаджаула са количеството топлина нужно приблизително да загреете 5 литра вода от 0 до 100 градуса. Тоест, ако си сложите 5 литра туба в хладилника
извадите и я сложите на котлона да кипне, това е енергията. От гледна точка на топлина, разбира се. Това е еквивалента в топлинна енергия за тези 2 мегаджаула. Ако обаче вземете, че загреете не 5 литра вода, а 20 литра вода, примерно 2 туби от 10, в същия интервал от 0 до 100 градуса, това е извлечената енергия. Тук говорим за минимална енергия. Аз ви давам пример как може да го направите на котлона вкъщи. Да, ще отнеме време да загреете 20 литра вода, определено това е една по-голяма тенчера, доста голяма даже, но може да го направите на котлона вкъщи. И това е техният голям успех. Тъй, че National Ignition Facility в САЩ напредват, това определено е добър успех. По-добре това, отколкото нищо, но все още не са на ниво да го докарат лампите да светят с термоядрен синтез. Най-малкото, защото те не могат да го правят често. Това им е един резултат от един експеримент и те не може да го правят примерно 1000 пъти в секунда. Ако го правиха 1000 пъти в секунда, айде да кажем, нали, това колко прави? 6 гигавата. 6 гигавата не е достатъчно за да преобърне бъдещето на човечеството, но е нещо съществено. Те обаче поне за момента не могат да правят това. От друга страна, ИТЕР. Споменах ИТЕР, те са в Южна Франция, но са колаборация от почти всички. Европа, САЩ, Южна Корея, Япония, Китай и Русия. Може си представите как върви тази колаборация в днешната страхотна геополитическа обстановка. Всяка седмица нова война. Моля ви, не го кропвайте това. Обаче, там има съществен напредък също. Пръстена, защото там не нагнетяват с лазери материала, ами го нагряват, обаче той като го нагряват иска се разшири и затова става на плазма, така, ионизира се и става на плазма, плазмата иска се разшири, те го обхващат в една поничка, нарича се токамак. Тази поничка го държат благодарение суперсилни магнитни полета, тези магнитни полета не се създават лесно по никакъв начин и различните компоненти са много трудни за произвеждане. Обаче, през миналата година ИТЕР са успели да направят 1/3 от поничката. Да, тя поничката още не е построена. 120 градуса. От 360 градуса оборот на поничката, някъде 120 градуса са направили. Тая част си има, тук отгоре по-голямата част предстои. Това, което те са направили е, че са тренирали много внимателно и добре как да сгубят тези 3 части. Защото всяка следваща част е все по-трудна за сгубяване, а пък последната трябва да пасне идеално. 9-та част трябва да пасне идеално към другите. И голямото нещо, което те могат да се похвалят е, че са тренирали много и вече до 1 см грешка могат да поставят 9-та част. Очаквахме, че през 2025 ще е първата плазма в ИТЕР. Няма да го бъде. 2025 мина, те още не са си построили поничката. Обаче, 2034 живот и здраве, може би ще е първата плазма. Това вече е на 8 години от нас. Тъй, че след 8 години ще има първата плазма в ИТЕР. Ако там нещата се работят супер добре, тогава, може би още 10-15 години по-късно, ще светят лампите благодарение на термоядрената енергия. Тоест 25 години, може би 30 години, но вече за изграждане на такива в различните държави, примерно до АЕЦ Козлодуй, да имаме още един реактор, който работи по съвсем друг начин и дава много по-лесна, много по-безопасна, много по-екологична енергия. Не искам сега да оставате с грешното впечатление, че атомната енергия е опасна енергия, определено не е. Инциденти почти не е имало. В тези случаи, в които е имало, е заради яростна човешка грешка и простащина. Обаче, термоядрените реактори ще са още по-безопасни. С това ще приключим днешната емисия Научни новини. Надявам се в рамките на едните месеци, години да имаме все повече и повече оптимистични поводи, аз да ви разказвам с усмивка как човечеството напредва. Това е всичко за днес. Благодаря на членовете и патроните на канала Quantum Astronaut. Ще се видим отново съвсем скоро.